тази седмица в Агрофорум. Български разработки при селскостопанската техника на изложението в Пловдив. И още. Нови възможности за фермерите в усилията им да отгледат здрава продукция, чиста от болести и неприятели. Как да съчетаете растителната защита с храненето на растенията и да постигнете ефективност и опазване на околната среда? Очаквайте отговорите, не пропускайте Агрофорум.